Твоята раздяла беше тиха, но ехото от твоето присъствие остава. Струва ми се странно как отсъствието на някого може да отеква във всеки кът на нашия живот. Забелязваш това в малките неща, като празен поглед, който търси нещо, което вече не е тук. Пространството, което някога беше изпълнено с весели смехове, сега е натоварено с заглушително мълчание. Когато се сбогува, нямаше големи декларации. Думите бяха затворени, сякаш бяха заплетени на гърлото. Моментите, които споделяхте, са запазени в паметта ти и дори без теб, споменът за тях остава като сянка. Всеки обект, всеки кът предизвиква усещането, че все още си тук, дори ако физически вече те няма. Невъзможно е да игнорираш влиянието, което твоето присъствие е оставило. Незавършените разговори отекват в ума ти, като постоянно напомняне за това, което беше и за това, което можеше да бъде. Усещаш тежест в гърдите, смесица от носталгия и фрустрация, сякаш Вселената постоянно ти напомня за това, което е отминало. Това отсъствие не е просто празнота, то е трансформация, която влияе на всекидневието ти. Истината е, че твоята енергия все още пронизва атмосферата. Можеш да забележиш как хората около теб са се променили, сякаш липсата на твоят светлинен мрак е оставила празно пространство. Това не е само физическото отсъствие, но и емоционалната резонанция, която остава. Не си луд, че чувстваш това. То е отражение на преживяното. Чувствата могат да бъдат объркващи, но те са валидни. Сега е време да призная тази реалност. Това, което чувстваш, е част от твоя процес на изцеление. Болката от отсъствието е знак, че нещо дълбоко е загубено, но също така е покана да погледнеш навътре и да откриеш какво наистина е важно. Не се обвинявай, че чувстваш. Това е призив за размисъл, за да разбереш какво е означавало това присъствие и как то оформя кой си днес. Това ехо, което е останало с теб, може да служи като ръководство. Вместо да се изгубиш в тъгата, започни да трансформиш тази енергия в сила. Научете се да носите това като белег на растеж, като урок, който ви помага да се свържете повече с вашата същност. Животът продължава и това отсъствие може да се превърне в отправна точка за нещо ново. Заслужавате да живеете с яснота. Дори сред ехото на отсъствието, присъствието на този, който е бил важен, никога не изчезва напълно. То се трансформира в част от вас. Ако сте готови да погледнете на това с кураж, можете да откриете нов път, който уважава тази история, но също така отваря пространство за това, което предстои. Отсъствието на някого може да бъде катализатор за самоизвестността. Понякога е необходимо да се изправите пред празнотата, оставена от друг човек, за да откриете собствените си силни и слаби страни. Този процес не е лесен, но е съществен. Можете да започнете да забелязвате модели в поведението си, емоционални реакции и дори във взаимодействията си с другите. Всеки от тези аспекти може да бъде отражение на това, което сте преживели. Когато се изправите пред тишината, която остана, може да е изкушаващо да търсите разсейвания, като например да запълните това пространство с нови приятелства или дейности. Въпреки това, важно е да си дадете необходимото време, за да обработите болката. Това е съществена част от процеса на лечение. Вместо да бягате далеч от чувствата, позволете си да ги почувствате. Това, което усещате, е валидна част от вашия опит. Размишляването за това какво е означавала отношенията за вас може да донесе яснота. Попитайте се, какво научих от този човек? Какви ценности донесе в живота ми? Тази интроспекция не само помага да разберете болката, но и да оцените това, което е било изживяно. Запомнете, че всяка интеракция, която сте имали, е оформяла това, което сте днес, и това не трябва да бъде подценявано. Нормално е да имате мисли за това, какво би могло да бъде. Тази спекулация може да предизвика разочарование и тъга, но е от съществено значение да помните, че каквото е свършено,
Няма как да променим миналото. Фокусът трябва да бъде върху настоящето и бъдещето. Това, което е в обхвата на възможностите ви сега, е да научите от тези опити, използвайки ги като стъпала за вашата лична еволюция. Може да забележите, че определени емоции се появяват в неочаквани моменти, като например, когато минавате покрай места, които са имали значение за вас, или когато слушате песни, които предизвикват спомени. Тези реакции са нормални и са част от процеса на скърбене. Важно е да признаете, че скърбенето не е знак за слабост, а индикация, че цените връзките, които сте Джан-Ли или. С времето може да започнете да си задавате въпроси относно това какво наистина желаете в бъдещите си отношения. Какво търсите в нова връзка? Кои характеристики са съществени за вас? Този поглед към бъдещето трябва да бъде насочен с отворено сърце, но и с емоционална интелигентност. Търсете отношения, които добавят стойност в живота ви, които не са просто начин да запълните празнота. Отсъствието на някого също може да изведе на преден план важността на самоподкрепата. Трябва да се чувствате добре със себе си, преди да търсите нови връзки. Задайте си въпроса: как можете да се грижите по-добре за себе си? Какви дейности ви карат да се чувствате живи? Отделете време, за да се свържете с вашите страсти, да откриете нови хобита или дори да инвестирате в психичното и физическото си здраве. Самотата може да бъде покана за самоопознаване. Когато се видите сами, имате възможността да се опознаете по-дълбоко. Какво обичате да правите? Как се чувствате, когато сте сами? Тези въпроси може да изглеждат прости, но притежават силата да насочат пътя ви. Самотата не трябва да бъде страхувана. Тя може да бъде съюзник в търсенето на самопознание и развитие. Понякога може да почувствате изкушение да се свържете отново с човек, който си е отишъл, мислейки, че това ще донесе облегчение. Това търсене може да бъде опасно, тъй като много често причините, довели до раздялата, продължават да съществуват. Важно е да си спомняте защо отношенията са приключили. Когато правите това, можете да избегнете повторението на нездравословни модели. Когато си позволите да размислите за отсъствието, вие също откривате място за благодарност. Благодарността не означава да игнорирате болката, а по-скоро да признаете хубавите моменти и уроците, които сте научили. Помислете за опитите, които сте имали, и как те са обогатили живота ви. Това не само помага да облегчи болката от отсъствието, но и укрепва вашата устойчивост. Освен това, е важно да се обградите с хора, които ви подкрепят. Говорете с приятели или семейство, които могат да предложат безопасно пространство, за да изразите емоциите си. Не трябва да преминавате през това сами. Споделянето на чувствата ви може да облегчи тежестта, която носите, и да предложи нови перспективи. Докато продължавате напред, бъдете наясно, че болката от отсъствието може да се превърне в мотивираща сила. Вместо да оставите тази болка да ви парализира, използвайте я като тласък за търсене на положителни промени в живота си. Какво можете да направите, за да се чувствате по-реализирани? Кои мечти можете да започнете да преследвате? В края на този път на самопознание и изцеление ще осъзнаете, че отсъствието не трябва да бъде бреме. То може, напротив, да бъде възможност за растеж. Пространството, оставено от човека, който е напуснал, може да се превърне в място за нови изживявания, нови връзки и нов вас. Заслужавате да живеете напълно, дори пред лицето на болката. Животът е изпълнен с цикли, а всеки край носи със себе си възможността за ново начало. Ехо на отсъствието може да бъде напомняне за това, което вече сте постигнали, и за това, което все още предстои. Прегърнете това пътуване и си позволете да се развивате с всяка крачка, която правите. Отсъствието на скъп човек може да бъде преломна точка в живота ви. Този момент може да провокира редица въпроси за вашите собствени решения и какво наистина желаете за бъдещето.
Първата стъпка е да се изправите пред болката. Това е чувство, което е част от процеса на скърбене и няма никакъв проблем да изпитвате тъга, гняв или объркване. Тези чувства са валидни и показват, че обработвате загубата. Може да се запитате защо това отсъствие е имало толкова голямо влияние. Важно е да разберете, че връзката, която сте имали с този човек, е оформила части от вас. Тези връзки не изчезват мигновенно, те трябва да бъдат признати и уважавани. Болката, която чувствате, е отражение на стойността, която това взаимоотношение е имало в живота ви. Сега е моментът да се запитате, какво можете да научите от този опит? Всяка връзка носи ценни уроци. Може да става дума за вашите емоционални нужди, за това какво цените в партньорство или дори за границите, които трябва да установите. Като размислите върху тези аспекти, започвате да се подготвяте за бъдещи връзки, избягвайки повторение на модели, които не са проработили. Самотата, въпреки че е неудобна, може да бъде плодородна почва за самонаучаване. Когато се видите сами, имате шанса да се свържете отново с вашите собствени страсти и интереси. Какво обичате да правите, когато не сте с други хора? Кои дейности будят вашето любопитство и радост? Тези въпроси са важни, за да ви помогнат да преоткриете вътрешното си аз. Освен това, самотата може да бъде възможност за практикуване на самообгрижване. Отделете време за дейности, които хранят ума и тялото ви. Това може да включва физически упражнения, медитация, четене или каквото и да е друго, което носи мир и щастие. Грижата за себе си не е само отговор на болката, а инвестиция в емоционалното ви бъдеще. Когато се чувствате добре в собствената си кожа, сте по-подготвени да отворите отново сърцето си. Разговорът с приятели или семейство относно вашите емоции може да бъде изключително полезен. Споделянето на вашите преживявания може да помогне за облегчаване на емоционалното бреме. Често тези, които се грижат за вас, могат да предложат ценни перспективи, които не бихте обмислили. Не подценявайте силата на социалната подкрепа. Не е нужно да се справяте с това сами. Често се появява желанието да търсите нови отношения бързо, за да запълните празнотата, оставена от отсъствието на някого. Въпреки това, важно е да си дадете нужното време, за да се излекувате. Бързането може да доведе до нездравословни избори. Вместо да търсите само компания, потърсете истинска връзка. Това изисква ясно разбиране на това кой сте и какво наистина желаете. Докато гледате към бъдещето, помислете за характеристиките, които цените в една връзка. Заслужавате да бъдете с някой, който уважава емоциите ви и е готов да допринесе за вашия растеж. Разгледайте какво е работило и какво не е работило в миналите ви отношения. Това може да ви насочи към по-здравословни връзки. Също така е полезно да проучите какво очаквате от себе си в следващите етапи на живота си. Какво бихте искали да постигнете, какви са вашите мечти и цели. Като се фокусирате върху личните си амбиции, отсъствието може да се превърне в тласък напред. Болката може да служи като напомняне за вашата устойчивост. Понякога може да се почувствате в застой, заседнали в цикъл на тъга. Важно е да признаете тези чувства, но също така да намерите начини да ги преодолеете. Поставете си малки дневни цели, които могат да доведат до усещане за постижение. Това може да бъде толкова просто, колкото да организирате едно пространство у дома си или да научите ново умение. Всяка стъпка, колкото и малка да е важна в пътуването ви към лечение. Освен това, практикувайте благодарност всеки ден. Отделете момент, за да размислите какво цените в живота си. Това може да помогне да промените перспективата си. Вместо да се фокусирате върху отсъствието, можете да започнете да цените опитите и хората, които все още са с вас. Благодарността е мощен инструмент, който може да помогне да се облегчи болката от загубата. През този процес не се колебайте да потърсите професионална помощ, ако чувствате, че имате нужда. Терапевтът може да предостави ценна подкрепа и насоки,
помагайки ви да се справите с комплексните чувства и да развиете здравословни стратегии за справяне с болката. Запомнете, че лечението не става за една нощ. Това е процес, който изисква търпение и самосъстрадание. Всеки ден може да донесе различни емоции и това е нормално. Позволете си да чувствате, но не се задържайте в страданието. Имате силата да оформите бъдещето си и отново да намерите радост. Като напредвате в това пътуване, помнете, че отсъствието може да бъде катализатор за растеж. Това, което сте научили, може да засили способността ви да се свързвате с другите по значим начин. Можете да откриете нови страсти и интереси, които преди са били затънали. Всеки опит, добър или лош, допринася за вашето развитие. Не забравяйте, че не сте сами. Много хора също изпитват болката от отсъствието и търсят свързаност и разбиране. Позволете си да бъдете уязвими и да търсите нови отношения, които да обогатят живота ви. Животът е непрекъснат цикъл от загуби и печалби. С всеки край винаги има ново начало на хоризонта. Екото на отсъствието може да се превърне в напомняне, че сте достатъчно силни, за да продължите напред. Възползвайте се от тази възможност да откриете отново кой сте и какво наистина искате за живота си. Вие заслужавате да бъдете щастливи и да живеете пълноценно, дори и когато страдате. Когато поглеждате напред, важно е да разберете, че случилото се не определя кой сте вие. Изживените опити оформят, но не определят вашата стойност. Вие имате способността да пренапишете своята история и това започва с приемането на собствената ви история. Всяка стъпка, направена към изцелението, е акт на смелост и вие трябва да се признаете в този процес. Естествено е да изпитвате желание да се изолирате, но това не е най-ефективният начин. Когато се отворите за нови връзки, можете да откриете хора, които резонират с вашите опити и които също търсят подкрепа. Обменът на истории може да бъде балсам за душата, осигурявайки безопасно пространство, в което да се почувствате чути и разбрани. Бъдете внимателни към отношенията, които се появяват. Някои от тях могат да бъдат точно това, от което имате нужда в момента. Менталното здраве трябва да бъде приоритет. Не се колебайте да потърсите терапия или групи за подкрепа. Тези среди могат да предложат стратегии за справяне с болката и нова перспектива за вашата ситуация. Квалифицираните специалисти могат да ви помогнат да разберете емоциите си и да намерите инструменти за възстановяване. Този вид помощ не е знак за слабост, а напротив, решаваща стъпка към емоционалното укрепване. Освен това, водете дневник. Записването на вашите мисли и чувства може да предостави терапевтична изход. Като пишете, можете да организирате идеи и да размишлявате за напредъка си. Тази практика не само помага за освобождаване на емоции, но и позволява да визуализирате растежа си с течение на времето. Помнете, че самообслужването е от основно значение. То включва грижа за тялото и ума. Физическите упражнения, здравословното хранене и адекватния отдих са от съществено важно значение за поддържане на емоционален баланс. Когато се чувстваш добре физически, това положително се отразява на психичното ти здраве. Разгледай възможността да опиташ нови дейности, като йога или медитация, които могат да помогнат за успокояване на ума и за постигане на яснота. Важно е също да бъдеш мил към себе си. Не се натискай да преминеш бързо през болката. Скърбенето е процес, който няма фиксиран срок. Позволи си да почувстваш всяка емоция, без да се съдиш. Пътят към изцелението не е линеен. Ще има възходи и падения, и това е напълно нормално. Концентрирай се и върху изграждането на положителна среда. Обграждай се с хора, които те окуражават и които уважават твоите емоции. Здравословните отношения са от съществено значение за създаването на емоционална подкрепа, която може да ти е необходима през този процес. Когато отново се свързваш със своята същност, започваш да разбираш по-добре какво искаш за бъдещето. Какви са твоите мечти? Какво е наистина важно за теб?
Това самоопознаване е ключът към изграждането на по-здравословни и значими отношения. Отсъствието на някого може да бъде болезнено, но също така отваря пространство за преоткриване на умения и страсти, които са били забравени. Изследвай нови интереси, посвети се на хобита, които носят радост. Какво те кара да се усмихваш? Какво те кара да се чувстваш жив? Тези въпроси са от съществено значение, за да се изправиш и да намериш своя път. Докато напредваш, помни, че всеки ден е нова възможност. Имаш силата да преобразуваш болката си в сила. Това не означава, че спомените ще изчезнат, а че ще научиш как да живееш с тях по по-здравословен начин. Приеми пътуването на растеж и преоткритие и позволи си отново да бъдеш щастлив. Преди да тръгнеш, направи две неща сега. Поеми дълбоко въздух и запази това, което докосна сърцето ти днес. И ако има смисъл, сподели тази история с някого, който също трябва да чуе това.